Здравейте, момчета! Преди да започнем клипа, ударете се по един лайк, абонирайте се и не дейте да се срамоти да пишете един хубав коментар. Хайде към видеото. Миналия път дядо ми каза, вика, отива вика до Бургас, има едно голфче, вика, купи го, вика, говори с човека, разбери се, вика, с него, вика, писнем от голф четворката. От миналия път, ако се сеща ти, карахме голф 4 и викам, айде, дядо, викам, отивам да го взема, ще видим колата как е. Разбрах се с човека и накрая го взехме. Така. Колата си е автомат, само на 73 000. Реални. Не знам. Ще трябва да го вкараме в сервиза, да видим дали наистина е тъй или не е тъй. Лека по лека потегляме. Как гледам, доста е запазена колата. Автоматик. 6 степенна. Така, GPS че си нямаме. GPS-а говори. Евама екстрата. Предполагам, дядо ще се зарадва сега. Все пак за него е това нова кола от четворката на петицата. Следващият изход. Добре. Продължете в лявата лента. След това завийте наляво. Чакай, глоба за превишение скорост. Наляво. Той е GPS, бе. Той е GPS, бе. Зави наляво, зави наляво, зави наляво. Опи, старши, как сме? Иначе върви. Като настъпиш, върви яко. Дай да го видим се. Той нещо чипосвано, да знаете. Върви, върви. Доста добре се справя колата, ей. Гледай, гледай, Коста. Иначе като го настъпваш, върви. Иначе тъй като го настъпиш, върви. Гледай, гледай. Дай да му направим. За малко, за малко. За малко. Гледай го, той от Монтана как кара, гледай го, гледай го. Гледай го, е. Язък, че кара 6 класа, дай му жега малко, не се срамуваш. Дай му, не. Тук ще оставим на дядо колата. Той ще дойде да го вземе. Аз ще върна до сервиза, имам малко работа. Ако ви хареса видеото, ударете по един лайк, абонирайте се, напишете един хубав коментар. Не идете да се срамувате, защото виждам доста хора се срамуват да пишат един коментар. От мен имате чао-чао.